Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Честито Благовещение! На днешния празник ще ви заведем до Гърция, където въпреки COVID отбелязват тържествено 200 години от своята независимост. Поводът събра политици от света, за това след малко. Европейският парламент гласува докладите за напредъка на Албания, Косово, Сърбия и Северна Македония по пътя им към Европейския съюз. Резултатите ще са известни тази вечер. Парламентът отхвърли поправка, насочена срещу България в резолюция за Република Македония. Поправката беше предложена от евродепутати от две групи – на социалистите и демократите и на зелените. Еврокомисарят по разширяването Оливър Вархей призова Северна Македония и България да намерят решение на двустранния си спор. С подробности на скайп-линията ни сега е нашия кореспондент в Брюксел Деси Апостолова. Привет, Деси! Как протече този дебат днес и какво съдържаше спорната поправка? Добър ден от Брюксел. Изключително оживен, бих казала, дебат, именно заради тази поправка. Първо, няколко думи за въпросните доклади. Те се гласуват всяка година от Европарламента и всъщност това е позицията на евродепутатите за напредъка, който държавите, които искат да се присъединят към Европейския съюз, са постигнали. Докладчик по темата за Северна Македония е българският евродепутат от Обнови Европа и Хан Кючук. Въпросната поправка беше внесена няколко дни преди днешното гласуване, както и ти спомена, от евродепутати от групата на социалистите и зелените. В нея се казва, че български правителствени представители се правят провокативни изказвания и то в контекста на настоящата предизборна кампания в България и се призовават тези изказвания да спрат. Всички български депутати, разбира се, се обявиха против тази поправка. Българските евродепутати от левицата излязоха със специално становище, че ще гласуват против своята парламентарна група, защото поправката, предложението идва от техни колеги социалисти. Така или иначе, днес преди малко поправката беше отхвърлена, най-вече с гласовете на най-голямата партия от Европейската народна партия, но срещу нея гласуваха също така либералите, както и някои други по-малки политически групи. Иначе целта на Европейския парламент, а и не само на Европейския парламент, е преговорите с Северна Македония и с Албания да започнат възможно най-скоро. Но тъй като спорът между Република Северна Македония и България продължава, за сега междуправителствените конференции не могат да бъдат насрочени. Еврокомисарят по разширяването се надява това да стане в рамките на португалското председателство, което изтича в края на юни, но според българския евродепутат Андрей Ковачев това едва ли ще се случи. Чуйте какво казаха Андрей Ковачев и докладчикът по темата Илхан Кючук. Първо, тази поправка, която беше внесена в последния момент от социалистите и зелените, намирам за изключително скандална. В доклад за напредъка на страна кандидат да се напада по този отвратителен начин страна, пълноправен член на Европейския съюз, и в същото време да се говори, че другата страна била зряла и умерена. Когато имаме случаи на толкова много дискриминация, на толкова много обиди, заплахи, последният е с певеца за Евровизия, който получи толкова много ужасяващи заплахи и обиди, само за това, че сподели, че е и български гражданин. Затова е изключително правилно, че Европейският парламент препотвърди своето желание, искане, препоръка към Република Северна Македония да не се дискриминират хора, които публично заявяват своята българска идентичност и происход, също така да не се натискат те, да не се пишат българи по време на предстоящото преброяване в Македония и да се преустанови с практиката от югокомунизма за фалшифициране на историята. Имаме обща българска история, така е записано и в договора. Трябва да сме горди с нашите общи предци и заедно пак общо да влеземе, да влезнат и те в Европейския съюз, като братя, приятели, да си сътрудничаме във всички области. Важният елемент е договорите да бъдат изпълнявани. Този от Преспа и този от 2017 година с Република България.
И за тази цел двете страни трябва да започнат по-чести срещи. Аз мисля, че има нарушение на нарушаване на диалога. Освен това, трябва да има имплементирани и оценка на предприятите действия. Това е от изключително значение, за да убедим и ние в сериозността на намеренията си западноевропейските партньори, а и Република Северна Македония да даде още един шанс на процеса. Доверието е нарушено. Когато едно доверие е нарушено, то трябва да бъде възстановено. Най-правилният начин, и бих казал единственият правилен начин, да се върнем към устоите на договора. Преди час започна и онлайн срещата на върха на лидерите на Европейския съюз. Очаква се по-късно в нея да се включи американският президент Байдън. Какво обсъждат лидерите днес, Деси? Основни теми на днешния ден са справянето с пандемията и отношенията с Турция и Русия. Разбира се, лидерите ще отделят много внимание на справянето с пандемията. Най-вече проблемът на Европа, който е свързан с разпределянето на ваксините. Знаете, България и още няколко други държави поискаха и нов механизъм за разпределяне на ваксините. Според тях досегашния не е бил справедлив за някой от тях. Всички тези въпроси ще бъдат обсъдени, както и новите ограничения, които Европейският съюз налага на износа на ваксини от производителите, които произвеждат тук на територията на Европейския съюз. Предстои да видим какво ще решат лидерите по този въпрос. Също така ще обсъждат и важната тема за зелените сертификати, за това дали ще можем поне малко повече да пътуваме през това лято. Очаква се Джо Байдън също да се включи в видеоконферентната връзка. За сега не е ясно какво точно ще обсъжда той с европейските си колеги. Беше обявено предварително, че ще бъдат обсъждани двустранните отношения, но според мен със сигурност въпросът за ваксините ще бъде поставен. Благодаря ти, Деси, и ще следим темата в следващите ни емисии. Вижте сега другите важни новини от света, накратко подготвени от Ива Стойкова. Здравето на опозиционния лидер Алексей Навални е задоволително и стабилно, съобщи Руската федерална служба за изпълнение на наказанията. Заключението е на базата на извършени вчера медицински прегледи. По-рано близки на Навални заявиха, че здравето му се влошава, откакто е изпратен в наказателната колония. Оплакванията му са болки в гърба и липсата на чувствителност в краката. Миналата година той преживя отравяне с новичок, факт потвърден от европейски лаборатории, но отричан от Москва. Критикът на Кремъл излежава присъда от 2 години и половина затвор по дело за измама от 2014. От началото на месеца Навални се намира в наказателна колония на 100 км от столицата Москва, известна със строгия си режим. Суетският канал продължава да е блокиран от заседнал товарен кораб. Египетската служба, отговаряща за канала, съобщи, че плаването временно е спряно до изтеглянето на съда. 13 кораба от северния конвой, идващ от Средиземно море, са спрени и се намират в зоната за изчакване, където вече са струпани десетки кораби. Продължават опитите заседналия 400 метров плавателен съд да бъде изваден от плечините. Операцията обаче е затруднена от ветровитото време и огромния размер на кораба. Инцидентът доведе до значителни закъснения на доставките. През Суетския канал преминава около 12% от световната търговия. Северна Корея изстреляла 2 балистични ракети в Японско море. Информацията беше потвърдена от Япония, Южна Корея и Съединените щати. Първата ракета е била пусната малко след 7 часа местно време, а втората 20 минути по-късно. Предлетели са около 430 км. Не са нанесени щети при падането. Това е първото изстрелване на балистични ракети от Северна Корея, откакто Джо Байдън влезе в Белия дом. Последната демонстрация на мощ беше през март миналата година. Преди дни Пхеньян изстреля в Японско море 2 небалистични ракети. Олимпийският огън за игрите в Токио беше запален. С това беше поставено началото на щафетата, която ще премине през всичките 47 японски префектури. Заради пандемията игрите бяха отложени за това лято. Отново заради COVID-19 на церемонията по запалването на олимпийския огън не беше допусната публика. По пътя на щафетата все пак се събраха зрители, спазвайки социална дистанция.
В Гърция днес е двоен празник, отбелязват тържествено 200 години от въстанието срещу Османската империя, довело до национална независимост. Същевременно обаче регистрираните случаи на COVID рязко нараснаха в последните дни, така че традиционните масови паради по улиците няма да се провеждат. Катя Пеева е на скайп линията ни сега с още подробности. Честит празник, Катя! Как се отбелязва тази важна за Гърция кръгла годишнина в тези сложни условия? Добър ден! Цяла Гърция празнува днес, разбира се, като спазва всички мерки за карантината. Проведе се впечатляващ военен парад с много официални гости. Той представи цялата военна история на Гърция и съвременна военна на техника. Цялата страна е украсена с национални знамена. Все пак, въпреки карантината, живота продължава и бих казал, че днешните тържества създадоха настроение и известна доза оптимизъм. Дори телевизиите показаха как емблематични сгради в света са отцветени в гръцкото национално знаме. Разбира се, пристигнаха по-малко от очакваните официални гости в Гърция. Например, руския премиер Михаил Мишустин пристигна и проведе среща с гръцкия премиер Мицотакис, като обсъдиха двустранната политика, както и политиката на Балканите. В Атина беше и президента на Кипър Анастасиадис. Разбира се, всички отправиха обръщения, имаше и видео обръщения от френския президент, от американския президент, като всички тези обръщения и поздравления завършваха, разбира се, на гръцки, което предполагам, че е било най-голямото изпитание за световните лидери. Но Катя, току-що показахме интересен детайл от честванията. Това е посещението на британския принц Чарлз, който е по бащина линия дълбоко свързан с Гърция. Кога пристигна той? Как участва? Принц Чарлз направи на официалната вечеря много емоционално изявление. Той самия каза, че е дълбоко свързан с Гърция, защото баща му е роден тук. На него му харесва. Той понякога пристига на почивка на гръцките острови, но той вчера показа, че добре познава гръцката история, култура и дори език. И в това негово обръщение приключи също с един перфектен гръцки. А днес дори имаше така интересен и вълнуващ момент. Той се просълзи в Атина по време на военния парад. Тъй като е и религиозен празник днес, има ли ограничения за посещение в църквите? Да, тук националният празник започва винаги с тържествена литургия за благовещение. Ограниченията за посещение на църкви са в сила. Те днес за празника не са променени, но се допуска определен брой вярващи на литургия. Като след литургията храмовете останаха отворени, хората спазваха дистанция, с маски палеха свещ и се молиха. Разбира се, по този начин работят църквите в Гърция, защото правителството видя, че това, което направи миналата година за Великден и затвори църквите, беше много жестоко по отношение на самите гърци и това няма да се повтори, но има ограничителни мерки, които, повярвайте ми, тук се спазват. Очаква се също през април Гърция да започне да приема ограничен брой полети с туристи от Великобритания, където нивото на вакцинация е доста високо. Каква е подготовката за това? Официално туристическия сезон ще стартира от средата на май. Обаче гръцкото правителство, Министерството им по туризъм, се споразумя с страни, които са извън Европейския съюз и които имат точно това много високо ниво на вакциниране, че могат да приемат преди това туристи. Преди британците, от вчера в Гърция пристигат туристи от Израел. Знаете, че там също нивото е много високо. Разбира се, те пристигат само тези, които имат сертификат за вакциниране, правят им бърз тест, защото тук има традиция. Туристите от Израел едва ли не стартират туристическия сезон и то в дните преди Великден тази година започнаха да пристигат и по-рано. Има, разбира се, ограничение до 10 000 туристи на седмица. След това от април ще бъдат допуснати и британски туристи пак по същата система. Или с сертификат, или с PCR-тест
отрицателен бързи тестове. Например, вчера на срещата между премиера, руския премиер Мишустин и гръцкия Мицотакис обсъждаше също твърде много, като руската страна благодари на Гърция за това, че отваря границите си за руски туристи. А знаете, че те са изключително важни за гръцкия туризъм. Вероятно, без да се спомене конкретно, Гърция ще признава и вакцинирането с всякакъв вид ваксини и ще допуска също руски туристи. По първите индикации, които идват към гръцките туроператори, се вижда, че тази година няма, туристическия сезон няма да е като миналата година. Разбира се, няма да достигне нивото, както преди пандемията, но ще има движение не само в рамките на Европейския съюз, но трябва да имаме предвид, че когато кажем туризъм в Гърция, имаме по отношение на България, това е туризъм в двете посоки. Разбира се, предполагам, че и България ще реагира по същия начин и ще допуска много по-лесно гръцки туристи да посещават България. Предстоят великденски празници и тук всички се надяваме, че ще можем скоро да пътуваме. Благодаря ти, Катя. А сега ще ви покажем едно необичайно приятелство, възникнало въпреки пандемията от COVID-19 и наложените от нея правила за физическа дистанция. Той е на 20 години и живее в Англия, а тя е на 98 и е във Франция. Какво свързва Елият и Жаклин и защо двамата чакат с радост понеделниците? Теодора Гатева разказва. Казвам се Елият, на 20 години съм. Студент съм трета година в университета Уорвик. Говоря си с мадам Тулу, за да подобря френския си и за да помогна на хора в изолация. Аз съм Жаклин Тулу, живея в дом за възрастни хора в Боньой и когато ме попитаха искам ли да си говоря с някого, момче или момиче, за да подобри френския си, аз се съгласих. Предположих, че ще ми хареса. Необикновеното приятелство между Елият и Жаклин се ражда преди половин година. Тогава двамата се включват в проект, който свързва възрастни хора и студенти. За мен това беше възможност да се справя с самотата, казва Жаклин. Заради пандемията, посещенията на близките и в дома за възрастни хора край Париж, където живее, са силно ограничени. COVID-кризата пък проваля плановете на Елият, който живее в дома на родителите си в Кент, за езиково обучение на място във Франция. Бях много нервен. Срещаш нов човек от съвсем друго поколение, различна култура, чужд език, много напрегнато. Мислих си, ами ако не се получи, ако не ме хареса, ако възгледите ни са много различни. Но още след първите думи нещата потръгнаха. Ще видите, с нея се говори леко и лесно. Пита, интересува се. Така се роди и приятелството ни. О, много обичам понеделниците, заради разговорите с Елият. Това е различното в ежедневието ми. Тук хората са много добри и приветливи, но разговорите са приятно излизане от рутината. Последния им разговор Елият разказва на Жаклин за традиционното японско изкуство оригами. Младежът учи японски, а тя се връща спомените си за десанта в Нормандия. И за двамата радостта от общуването е голяма, а приятелството им е доказателство, че пандемията не е повод за изолация. Модните гиганти H&M и Nike станаха обект на търговски бойкот и негативна кампания в социалните мрежи в Китай. По политически причини. Преди време те изразиха загриженост относно предполагаемото използване на принудителен труд на хора от малцинството на уйгурите при производство на памук в провинция Синдзян. Темата е на дневен ред отново, след като няколко западни държави наложиха санкции на Китай тази седмица с различни забрани за висши държавни служители точно от този район. Според разследване на BBC, стотици хиляди хора от малцинствата в Китай са насилвани да упражняват тежък ръчен труд в памучните полета. Това беше и всичко за днес. От днес, за виждане и останете с БНТ.